Каква е грипната заболеваемост в града? Има ли основания за прекратяване на учебните занятия в училищата? Коментар очакваме от доктор Янка Драганова, директор на дирекция надзор на заразните болести в регионалната здравна инспекция в града, която трябва да е на директната ни телефонна линия. Добро утро! Добро утро! Добро утро на вас и вашите зрители! Да ни кажете, доктор Драганова, каква е ситуацията в момента с грипа в Варна? Ами това, което мога да кажа, че за периода 18-24 януари имаме регистрирани 428 заболявания от ОРЗ и грип, острореспираторни заболявания и грип, което определя 127 на 10 000 заболяемост. Значи тази заболяемост е по-ниска от общата за страната за този период. За страната заболеваността, регистрирана за същия период, за който говорим, е 131 на 10 000. В сравнение с предходната седмица, тогава всъщност наблюдава се един ръст на заболяванията, който е особено изразен във възрастовата група 5 и 14 години. В тази възрастова група имаме един висок ръст, който се поддържа вече цял месец на тази заболяемост и тази седмица вече достигна и надмина пред епидемичните стойности за възрастовата група 5-14, за Варненски район говоря. Това не значи, че в тази възрастова група, нали, и в училищата, в предучилищната възраст, трябва да се обявява грипна ваканция. Ние ще продължаваме да следим заболеваемостта, ще продължаваме да следим всички осложнения, които се регистрират от острореспираторни заболявания и въз основа на сравнителни данни, които и анализиране на данните, ще преценим, нали, дали въобще на този период е необходимо или обявяване на някакво грипна ваканция. А при какви нива ще обявите грипна ваканция? Смисъл ще препоръчате? Трябва да се мине, трябва да се минат нива, които са с много висока интензивност на заболяване. Ние в момента като обща заболяемост сме малко над средния интензитет на разпространение, но сме далеч под предепидемичните стойности. Значи имаме регистрирани 127 на 10 000 заболявания, а за да минем и да достигнем предепидемични стойности, трябва да сме над 147 на 10 000. Да, има още. Да. Добре, благодаря ви за това включване. Мисля, че важно беше да го кажем това. Благодаря ви още веднъж, доктор Драганова. Продължаваме сега с Купен Пашов, началник на отдел дейности по защита на населението в община Варна. Добро утро, господин Пашов. Добро утро. Искаме се да започнем така малко по-различно. Кое е първото нещо, което правите, когато отидете сутрин на работа? Ами, първото нещо, което правя аз и моите колеги от отдела, е да минем през стаята на оперативния дежурен на община Варна и така набързо да се запознаем с пристигналите през нощта сигнали до оперативния дежурен и там, където е необходимо, да предприемем незабавните мерки за реакция по дадените ситуационни случаи, които са получили при оперативния дежурен. Има ли много дребни неща, които не са от вашата компетенция? Не. Трябва да кажем, че гражданите просто вече отсяват всеки един проблем, който възниква пред тях и проблемите на града са пред тях и те правилно оценяват това, което да съобщят и това, което да представят в друга институция. Много често са сигналите, свързани с пътната обстановка, сигнали с опасни сгради, опасни елементи и така нататък, което е нормалното за един град като Варна да се получават такива сигнали, за да имаме наистина превантивна дейност за ликвидиране предпоставките за опасност. Да, защото вашата работа е превантивна в крайна сметка. Да кажем номера, какъв беше? Номера е 052-820-112, оперативния дежурен на община Варна. Да, за такива сигнали може да се обръщате там. Вчера сутринта имаше отново вълнения във Варненци заради снега. Той не беше особено сериозен, но някои очакваха да продължи цял ден. Каква беше обстановката в града? Не, обстановката беше наистина хубава зимна обстановка, пухкав сняг, така интензивен валеж. Трябва да кажем, че температурите не бяха особено ниски, което даде възможност
за бърза реакция от страна на фирмите, които поддържат улиците и пътищата на територията на общината. Реагира се своевременно и смятам, че гражданите видяха, че нямаше проблеми по пътищата на града и на общината като цяло. Крайните квартали е нещо по-различно, Аспарухово, Владиславово? Не, и там нямаше нещо съществено, защото фирмите успяха своевременно да излязат, особено да обработят местата, които са така уязвими в такива моменти. Това са наклоните, високите части на града и градският транспорт започна дневния си график нормално. Нямаше така забавене вследствие на усложнената пътна обстановка. Да, нямаше големи забавяния, можем да кажем. Да, за големи говорим, за защото големи. В такива случаи винаги ще има забавяния от графиците, но това всеки един го отчита, че все пак създадените условия през зимата са малко по-различни от един сух период, в който всичко е нормално. А днес нещо ще се предприема ли? Няма много сняг, но все пак... Не, днеска се работи по сигнали. Снега, виждате, се стопи от навънка. Вече няма така снежна покривка. Има мокри участъци, които при тези температури в високите части на града така замръзват и фирмите имат готовност да реагират с обработка на пътните платна. А фирмите вече се взеха бележка, сигурно. Просто стараят се да реагират по-своевременно и трябва да кажем, че кметът на общината постави въпроса за контрола и се осъществява контрол върху дейността на фирмите, което е необходимо и което е правилното да се работи в тази така взаимна връзка. Mm-hmm. Дейност и контрол с дейността. Да, това е наистина важно. Варна, като че ли вече имаме опит с снега, помним преди 10-те години един много сериозен сняг, едно бедствено положение, което тук скова в града. Какви изводи направи отдела и въобще цялата община от такива случаи? Кое е най-важното, което можете да кажете? Значи, ако говорим за преди години, опита ни показа, че в сегашния етап, когато 5 фирми се грижат за територията на общината, е по-добро, отколкото да бъде една или две фирми. Това даде възможност с повечето фирми да се намали районът за действие на фирмите, да се концентрира повече техника в районите, което от своя страна спомага за по-бързото и своевременно реагиране. Освен това, преди когато беше една или две, когато бяха фирмите, имаше по-малък брой дежурни средства. Сега във всяка една фирма при необходимост имаме максимален брой дежурства. Това са 4 машини във фирма, 5 по 4, 20 машини и все пак съгласете се, че 20 машини са по-добре за града, отколкото 4 или 8 машини. Тези дежурства са денонощни. Там има непрекъснато всяка една фирма диспетчер, има си дежурни шофьори, които могат в порядъка на около 15 до 20 минути да излязат навън къп на терен да работят за обработка на платната. Освен това се подобри и качеството на самата работа на фирмите, защото натрупаният опит и предварителната подготовка на фирмите дава своя резултат. Което е най-важното. Да. Всъщност, смятате ли, че варненци като че ли малко преекспонират нещата понякога и приемат всеки сняг за бедствие? Не, трябва да кажем, че наистина в последните години един снеговалеж го приеми като така вероятно бедствие, но не трябва да кажем, че варненци специално имат по-такова повод друго отношение. За варненци е интересно да карат, например, в сняг, защото и в двата случая, когато падна снега, сме наблюдавали през нощта, особено младите хора, просто така с автомобилите си да правят неща, които не са редните. С въртене на задници на автомобилите, да. Но това е защото при нас снега е епизодичен. Много рядко става през годината такава ситуация, особено когато да вали спокоен сняг. Но последните години виждаме това нещо. Снега вали спокойно, няма ги уния ветрове и виелици, няма ги уния преспи, което е по-доброто наистина и по-добре се реагира в такива случаи. Ние говорихме и в предварителния разговор, но да кажем, на областно ниво има кризисен щаб. Как стои въпроса на общинско ниво? Ако говорим за кризисен щаб, тук трябва да кажем, че това е щаба за изпълнение на общинския план защита при бедствия. Той е назначен със заповед на кмета на община Варна на основание член от Закона за защита при бедствия. Този щаб се събира в ситуации, в които има необходимост от оказване помощ за бедстващи граждани, за спасяване живота и здравето на същите. И тогава, когато е необходима, когато се създаде на сложна обстановка, е необходима по-широка и по-добра организация за реакция. Такъв щаб има изграден в община Варна.
Но трябва да знаят жителите на общината, че в такива ситуации, като вчера и като предния път, такъв щаб не се е събрал, защото просто не е необходимо. Този щаб се събира в извънредни ситуации, при тежка обстановка, как още веднъж повтарям. Той е под ръководството на кмета на общината, в него участват заместник кметовете на общината, директорите на дирекции, които трябва да вземат с необходимите мерки по организация на действия за реагиране и представители на институциите, които са на територията на общината, на община Варна, като областна дирекция на вътрешните работи, регионална дирекция пожарна безопасност на населението, регионална инспекция по околна среда и водите и военноморските сили, изобщо всичките институции, които са на територията на страната и имат отношение по изпълнение на задачите за оказване помощ на пострадали и спасяване здравето и живота на хората. В такива трудни и тежки ситуации? В тежки ситуации, когато е необходима наистина повсеместна намеса. А Община Варна има план за зимната подготовка? Да, Община Варна е изпълнила изискването на законовите при бедствия и разработени са планове за защита на населението при различните видове бедствия, като плановете за защита при земетресение, наводнение и радиационна авария са задължителни за всеки на общини, а едновременно с това на територията на общината в предвид на така характерната особеност на района и региона. Имаме план защита при стачеща, имаме план защита при зимна обстановка и при защита при пожари. Но тук трябва да кажем, че план защита при зимна обстановка се въвежда тогава, когато наистина имаме затруднено движение, имаме невъзможност за действие за работа на градския транспорт, т.е. комуникациите са нарушени. И тогава, когато има необходимост от оказване помощ на гражданите по осигуряване на основните потребности на живота им. Ние казахме, че Варна общо взето не е просто един снеговалеж. Каква е готовността всъщност на общината за по-големи бедствия като урагани, както споменахте, земетресения? Ако говорим за готовността на общината, трябва да кажем, че готовността се изразява в изработения план, който предвижда мероприятия и действия за ликвидиране последствията в такива случаи, защото ние не можем да предвидим и да предприемем нещо, което да го да защитим от тези, примерно, урагани или земетресения и така. Тук трябва да кажем, че на национално ниво съществува национална система за ранно предупреждение и оповестяване, която включва оповестяване на основните длъжностни лица на местно и на национално ниво. Тази система работи от няколко години, непрекъснато се извършват тренировки по оповестяването, с цел да се види готовността за приемане на информацията от основните длъжностни лица на територията на общината. Това са ръководния състав на общината, на областта и на регионалните структури, които са на територията на областта. И предвидени са сили и средства, които да реагират в такива случаи, като в тези сили и средства, освен на основните сили на единната спасителна система, това са регионалната или службата пожарна безопасност на населението, областна дирекция на МВР и спешния център. Тук са включени и сили и средства на общината, макар и много такива малки. Това са доброволците и създадената една аварийна група на общината, но основно разчитаме на фирмите, които са на територията на общината и които сме ги предупредили, че в такива ситуации ще бъдат привличани за участие в ликвидиране на последствията. В плановете са залегнали първо да се използват фирмите, с които община Варна има някакви договорни отношения, но там са предвидени фирми, които са на територията на общината, имат необходимата техника и личен състав и специалисти да бъдат привличани за ликвидиране на последствията при такива бедствия. А доброволците, всъщност, вие казахте, че са малка част, колко точно са доброволци? Ами в момента имаме регистрирани 41 доброволеца, от които 33 са обучени, готови да бъдат използвани при ликвидиране на последствието. Тази година ще извършим обучението на ново подалите заявления доброволци и с това ще затворим цикъл по обучението на тези, които са приети и регистрирани, които са регистрирани в Националния регистр на доброволците в страната и ще имаме възможност да ги ползваме. Трябва да знаят жителите на Варна, че ние винаги сме готови да приемем желаещи за доброволци в доброволното формование на общината. Необходим е се един набор документи, които трябва да подадат. Трябва да отбележим, че в последните години доброволчеството стана така на по-добро ниво. Да. Т.е. гражданите се отзовават повече на такива доброволни мероприятия, но в същото време трябва да кажем, че не може в такива превъзникнали бедствени ситуации да използваме всеки един като доброволец. Затова се извършва тази регистрация на доброволците, това се извършва това обучение, защото не можем всеки един човек
изявил желание да помага, да го вкараме в района на бедствието и да извършва дейности по ликвидиране на последствията и по спасение на хората. Тоест, те трябва да бъдат обучени, подготвени за такива дейности. Да, защото най-вероятно те може и да пречат дори тези другите хора. За пречене не, но те могат да доведат до това те самите да пострадат или пък да не окажат необходимата компетентна помощ. Все пак доброволец е обучен човек, който знае как да постъпи. Дадени са му някакви такива начални умения и знания, как да постъпи в различни ситуации. Добре, взаимодействието с другите институции при такива бедствия, каква е първата реакция всъщност? Значи, именно този създаден щаб с заповед на кмета на общината на територията на община Варна е органът, който извършва взаимодействието с другите институции. Затова са там представителите, както казах преди малко. Те представляват хората, които извършват взаимодействието между общинското ръководство и другите институции на територията на общината, които имат отношение при оказване помощ за спасяването и ликвидиране последствията. Това са институции, които са на територията на общината и които имат необходимия специализиран ръководен състав или въобще специалисти да подпомогнат действията по оказване на помощ на пострадалите. Варна има редица побратимени градове. Използвате ли чуждия опит по някакъв начин? Не ни се е налагало да използваме, защото ако говорим за чуж опит, тук става про за опита в такива тежки ситуации. На територията на Варненската община не е настъпвала такава тежка ситуация и да даде Господ да не се получават такива ситуации, защото тогава наистина трябва да се реагира много бързо и да се ползва чужди опит. Значи ние провеждаме обучение на ръководния състав, а това е задължение на кмета, което е изпълнява ежегодно, с обучение на служителите от общината и на ръководния състав на общината. Провеждаме обучение и в сред населението. Освен това, обучение се провежда за реакции и действия при бедствия и в училищата, съгласно утвърдена от Министерството на образованието и науката програма. Винаги сме готови да окажем съдействие в предприятията, там където работодатели са длъжни да извършат такова обучение, да подготвят състава си, служители, работници за реакции и действия. И го правим това при всяко едно повикване, което се обърна към нас и му казали съдействие за обучението. Не се е налагало да ползваме чужди опит, въпреки че следиме какво става по света. Европейски стандарти има ли? Има европейска директива такава, която регламентира основните принципи за оказване на помощ на гражданите и за защита на населението. Изучаваме ги тези документи. Те са като основните документи в нашата дейност и смятаме, че за сега поне успяваме да организираме до някъде дейността при възникване на такива ситуации. Господин Пашов, кое най-трудното е вашата работа като началник на отдел дейности по защита на населението? Има моменти, в които просто не можеш да предвидиш това, което ще се случи. И тогава става най-тежко, защото не знаеш как да реагираш. Защото реакцията постфактум, т.е. когато е станало нещо, е вече закъсняла реакция. Говорейки за ефективна и така правилна реакция, трябва да говорим, че основното е превантивната дейност за недопускането на инциденти и на неща, които могат да доведат до увреждане здравето или пък загуба на човешки живот. Затова именно обръщаме внимание на превантивната дейност, затова и кмета на общината с заповед разпорежда проверка на потенциално опасни обекти, обекти работещи с рискови вещества на територията на общината, обекти с масово пребиваване на хора, в които обекти комисия от общинската администрация и от съответните органи на територията на общината извършват проверки за това как се изпълняват изискванията за безопасни условия на труд и оказване помощ и съдействие на пребиваващите и на работещите на територията на обектите. Благодаря ви много за това гостуване. Ви пожелавам успех през новата 2016 година. Благодаря ви. Даже ако има възможност, готови сме и такива образователни теми да преминем и с вашата телевизия за гражданите. Да, това ще е хубаво наистина.